И така, влизаме в темата с конституционните промени и пътят към една правосъдна реформа. За това ще си говорим заедно с доцент Наталия Киселова, която е тук при мен в студиото. Здравейте, добре дошли. Добър ден. А на пряката ни линия по Вайбър Атанас Кирчев, който е председател на Професионалната асоциация Европейски национални програми за развитие. Здравейте, господин Кирчев, и на вас. Така, имаме някакъв проблем с връзката на господин Кирчев. Колеги, моля да го пренаберем и когато сме в готовност да го включим и всичко да е наред, да ми дадете знак. Доцент Киселова, дайте да започваме директно към случващото се през последните няколко дни. В петък среща имаше с Венецианската комисия. Казва, че бързо ще се опитат да дадат своята оценка на тези конституционни промени. Същевременно заявката на мнозинството в парламента е първата седмица на октомври да се мине през първо гласуване на тези конституционни промени. Какво виждате вие? В рамките на миналата седмица в два работни дни имаше представители на Венецианската комисия, които експерти да се срещнат с различни, да ги наречем, заинтересовани страни в конституционната процедура, да чуят различни мнения по представените в проекта предложения за изменение и допълнение на нашата конституция. И вече въз основа на тези срещи те ще представят, да го наречем така, консултативен доклад по повод на предложените промени. Това, което трябва да се знае, че Венецианската комисия е консултативен орган към Съвета на Европа и в този смисъл техните препоръки са с оглед на по-добрата практика при промяна на публичното законодателство. Защото освен за промените в Конституцията, стана дума и за промени във връзка с вече развитието на тези норми. Имам предвид закона за съдебната власт. Да влезем в конкретика вече на конституционните промени. Кои са онези предложения, които вас лично като конституционалист ви смущават? Значи, като цяло, това, което трябва да се каже по отношение на конституционните промени е, че бяха включени значителен брой теми, които всъщност разводниха доста дебата. Първоначалната заявка беше само върху глава 6, имам предвид съдебната власт, а в последствие бяха добавени и редица други въпроси, част от които между нас казано не са и за конституционна уредба. Дайте да назовем тези за вас, как да кажа, спорни, може би, предложения. Според мен излишни са националния празник, който така се предлага да бъде включен. И не 3 март, а 24 май. Значи, конституционната уредба в момента е предвидила, че празниците се определят от Народното събрание, т.е. със закон, и сега се предлага да бъде изведено на конституционно ниво конкретен празник. Което за вас наред може това, да се случи без да се променя конституцията през обикновен закон? Въпроса с включването на празника всъщност вдига градуса на емоциите, без това да води до преки правни последици. Разбира се, ако има национален консенсус по този въпрос, сигурно това би било част от, да кажем така, конституционната идентичност, която имаме, но поради това, че доста политически беше сблъсъка, едните за, други против, трети предлагат трети празник. Наблюдавахме тази дискусия. Сега има идея за референдум. Аз не съм видяла формулирания въпрос. В този смисъл не мога да кажа дали това е само политическа инициатива или тя ще придобие и някакви структурирани конституционни процедури, но така или иначе друг излишен според мен текст е с заявката за това, че образованието, науката и опазването на културно-историческото наследство са национален приоритет, стратегически национален приоритет. Това също е декларативна норма. Тя няма конкретни правни последици, защото тук насетне това, че са стратегически приоритети, не означава, че ще бъдат повишени резултатите при така да се каже, грамотността и функционалната грамотност. Дайте да влезем и към промените в Конституцията, които целят, цитирам премиера Денков, да се намали политическото влияние в съдебната ни система. Ако трябва да сме обективни и в момента, така предвидената правна уредба, имам предвид на конституционно ниво и закон за съдебната власт, е предвидила някакви ограничения и в този смисъл членовете на Висшия съдебен съвет в сегашния му формат, с изключение на един адвокат,
всички останали са магистрати. Или са били действащи магистрати към момента на избирането. От тази гледна точка, политически, не можем да кажем, че те са били обвързани в битието си преди това. Значи проблема не е само в това какви първоначални изисквания има за избраните за членове на Висшия съдебен съвет или за двата органа, ако окончателно се раздели действащия съвет, а и какви хора се номинират, какви юристи. Защото зависимостите не са само да си формално бил член на политическа партия или да си бил близък до парламентарна група. Проблема е и през други зависимости, които, за съжаление, правят от органа, да кажем, близък до определени желания на политическите сили. Добре, отиваме към господин Кирчев. Атанас Кирчев, който е председател на професионална асоциация, пак повтарям, Европейски национални програми за развитие. Вече връзката ни трябва да е наред. Господин Кирчев, чувате ли ме? Да, чуваме. Кажете и вие своето виждане по отношение на тези конституционни промени. Доцент Киселова така открои онези неща, които са залегнали в промяна в Конституцията, пък могат да се променят през обикновен закон. Същевременно влязохме вече в промените, които премиера Денков определи като цел за ограничаване на политическото влияние в съдебната система. Аз съм съгласен с Киселова, че конституционният проект в значителна степен беше претрупан, дори първоначалният проект на ПФДБ беше доста по-добро качество, според мен, това, което в крайна сметка беше внесено като общо предложение на ГЕРБ и коалицията. Но въпреки това, мисля, че е ясно, че са два основните акценти на конституционния проект. На промените, на първо място съдебната реформа, която на нивото на предложените конституционни промени по същество се изразява в най-вече в структурни промени в Висшия съдебен съвет, т.е. как се формират органите, органа, който администрира съдебната система и разбира се въвеждане на механизъм за независимо разследване на главния прокурор на конституционно ниво. И вторият важен момент в конституционната реформа, това разбира се промената в института на служебното правителство. И двете, и двата аспекта, според мен, пак повторям, беха по не е удовлетворително решение в реално внесения проект. Аз бих искал да привлека вниманието на един друг въпрос, че всъщност промените в Конституцията в крайна сметка не се основават на цялостен анализ на проявилите се в практиката до сега вече повече от 30 години функциониране на конституционните механизми. Къде са всъщност проблемите в Конституцията? Да, съдебната реформа и в частта функциониране на Конституцията определено е проблем, но всъщност няма ли и други проблеми, които Конституцията да разкрива? Тоест, какво казвате? Няма анализ, а директно се правят едни предложения за промени, които се харесват на една или друга политическа формация. Ами в общини, да мога да го кажа и така, значи, докато в... ще дам един пример, нещо, което според мен отчудващо остава вън от вниманието на както на професионалистите, така и на широката публика. Например, съществен проблем, според мен, освен следеното функционирането на прокуратурата, в новата конституция всъщност нестабилността на правителството. Т.е. правителството трудно се формира и лесно се сваля. Особено в то го видяхме прекрасно иллюстрирано през последните две години, на продължилата две години парламентарна криза, в която трудно се формираше правителство, лесно се сваляше, след това трудно се формираше нови. Всъщност правителството се оказа изключително нестабилно, което позволи всъщност направи необходимо да близо две години да се движим с така наречената резервна гума, т.е. служебно правителство, назначено от парламента. Според мен, професионалистите, най-вече на широкото обществено, трябва да помисли дали не е необходимо да се създадат механизми за противодействие, т.е. за стабилизиране на правителството, на правителствената институция, тъй като всъщност това е една от най-решаващите институции в... Кажете го обаче, простичко да го разберем. Ами, например, какво значи да се подсили правителството? Въвеждането на конструктивен вот на недоверие. Това означава, че всяко... че свалянето на едно правителство чрез вот на недоверие е възможно само ако паралелно с това, със същото това решение, бъде всъщност предложен и гласуван съставът на ново правителство. Това изключително много би стабилизирало правителството. Тоест, служебен кабинет да няма, така ли? Служебният кабинет, т.е. превръщането на служебния кабинет в правителство в оставка, която беше една от работните хипотези, също в посока на засилване на стабилността на правителството.
Но въвеждането на конструктивен вод на недоверие до всеки село може би могло да го разреши допълнително. Всъщност, според мен е нещо, което би било изключително подходящо в България. Значи, вижте, ние живеем в ситуация на парламентарната система генерира множество партии, сложно политическо представителство и стабилността на правителството би следвало да бъде гарантирана и на конституционно ниво. Разбрах. Добре, господин Кирчев, очаквам ви следващия път тук в студиото, за да имаме и повече време за разговор с вас. Завършваме този разговор с вас, доцент Киселова, по отношение на думите на господин Кирчев и това последно, което заяви той като промяна по отношение на вота на недоверие и усилване на, как го каза той, механизма засилване на стабилността на правителството, и ограничаване при на вот на недоверие да се гласува едновременно проект за избор на нов кабинет. В Европа кабинет. Има два модела, които, да кажем, ние сме възприели по-облегчение. Тоест, след като бъде съборено правителството, вече да се търси или възможно за ново правителство, или да се отива на предсрочни избори. Такава е логиката. Да. Докато в Германия процедурата е замяната на един канцлер да става едновременно с друг. Сега това силно ограничава възможностите на опозицията да влияе върху хода на политическия процес и да кажем тогава, когато правителство загуби подкрепа, да не може да бъде съборен. Това обаче е много сериозна крачка и тъй като имаше дебат нещо подобно да се направи, не се възприе при внасенето по една причина, тъй като това ще замрази мнозинството, което е избрало правителство. Защото много често няма да има съгласие кой да бъде избран за министър-председател. Според мен сбъркаха народните представители. Трябваше да се ограничат върху съдебна власт. Аз го наричам опитомяване на прокуратурата, а не обезвластяване. Защото въпросът с ролята на прокуратурата и на главния прокурор не е само на конституционно ниво, а трябваше да се види как изглежда и уредбата в закон на съдебната власт. Вече има решение на Конституционния съд в тази връзка. И по тая причина се надявам, дори да бърза с първото четене, преди второто, сериозна дискусия и предложение да, но как да ще изглежда закон за съдебната власт като проект. Дано да я видим тази дискусия. С любопитство очаквам оценката и на Венецианската комисия. Ще си говорим отново с вас, когато тя излезе. На 6 да видим, или 7 октомври. И да видим дали тогава всъщност депутатите няма да изчакат първо тя да излезе и тогава да минат на първо четене и гласуване. Доброто сътрудничество това предпоставя да видим, да бъде изчакано становището на Венецианската комисия. Благодаря ви, доцент Киселова. Една